Ljato, žega. Но има решение. Свежестта идва след фет. Сипвай студена напитка и сядай пред телевизора в понеделник от 17.15 до 18 часа, за да се освежи с новини или любопитни събеседници от света на шоу, бизнеса и културата. След фет. Глътка свежест в жегата. Здравейте, добър ден, добре дошли след 5. Отново сме заедно и в днешния следобед. Не е толкова топло, колкото беше миналата по-миналата седмица, но си е достатъчно топло, за да имаме свежи коктейли с моята гостенка. Само след малко ще ви кажа коя е тя. При това искам веднага да ви кажа телефона, на който можете да звъните, защото целта ни е да си говорим с вас. Има за какво да си говориме, не ни е нищо наред като че ли в тази България. Дано да се поуправят нещата, но за сега поне за коментар има 02-988-0565. Това е телефонният ни номер и бързам веднага да представя гостенката. Няма да губим време, защото при нас е Ирен Кривошиева. Йей! Добре дошла! Чакай, че ме изненада. Как се чувства след 5? С аплодисментите? Не, изненадаме с това, че се наживо, а пък аз имам много фенове. О, да, те сега ще започнат да звънат. 02-988-0565. И в кавички даже. Чакай да си пина, айде на здраве. На здраве, на всички, които... да ни е хладно. И вие си направете нещо за пиене и веднага набирайте телефона. Аз междувременно ви обяснявам, бях на Международен фулклорен фестивал. Оттам съм донесъл едни ветрила, които мога да ви подаря, ако звъните. Имам си награда, защото съм много голям почитател и приятел на фестивала. И така нататък, но за фестивала говорихме преди две седмици. Международен фолклорен фестивал. Фестивал Велико Търново. Така ли? Президента на фестивала ми е много добър приятел, човек, който така инвестира парите си за култура, за български фолклор. И аз отидох малко да им погостувам, да ги поснимам, така че нашите зрители ще могат да видят и кадри от фестивала в някои от следващите предавания. А пък ние с теб, докато чакаме да ни се обадят зрителите, ми се иска да започнем последния начин. Понеже обикновено гостите в студио отидат по някакъв повод, нали? Кой написал книга, кой ново представление, кой издал албум и веднага се почва по темата и никога не остава време някой да разкаже нещо за себе си. И, да. И понеже така или иначе теб те свързват предимно с театъра и киното, защото си актриса, разкажи ми да се върнем в годините назад и да ми кажеш кога реши, че искаш да се занимаваш с това изкуство. Не, въобще как ти се развиха назад, неща? Аз си живея сега. В смисъл трепети, нали всяко дете взима в един момент някакво решение, какво иска да работи, не винаги се получава. Ето тези неща са ми интересни. Прави ми впечатление, че... Някак си интересно, когато разказвам, аз за себе си говоря, защото единствено мога да отговарям за себе си, не никой друг, разказвам неща, които вече съм разказала. Mm-hmm. По някакъв начин аз просто ги повтарям, не знам защо. Ама искаш да кажеш ти самата, просто идват едни и същи неща. Да, не. Или просто толкова много интервюта си дала, че вече просто започваш да се повтаряш. Дала съм, обаче въпросът е, че това означава, че аз нямам тази картина на миналото, която да ме води към настоящето и бъдещето. Нали? Да. И това беше една част от всъщност курса, който сега минах с Ли Страсбърг. Той точно с това се занимава. Да вървим в миналото, да видим каква е причината за някои действия, които днес сме вършим или не искаме да вършим много често. И така като ме попита... Аз ви не отговарям по класическия начин. Ах, като бях малка, те ме питаха какво искам да бъда и аз искам да стана артиста още от 5 годишна. Бях в клуб, бях в танцов състав. Не е верно. Въобще не съм била нито в клуб, нито в танцов състав. Еми ето, това е интересното. Защото аз бях почти сигурен, че е така и затова те попитах. Да, така си бях весело дете, много весело. Сега съм по-тъжна, от когато бях преди. Изключително весело дете. Пръст да ми покажеш се смех. И обичах да забавлявам хората. Да ги забавлявам. Това е хубаво. Че си имала такова детство весело, нали? Защото то пък е много неприятно човек от дете още да е някакъв потиснат и тъжен. Има сигурно много такива деца по света, за съжаление. Не, за съжаление, сега напоследък наблюдавам с курса, който вода, нали, за деца актьорско майсторство в Люлин. Да. Те са общо дето тъжни. Те са общо дето депресирани. А, може би, защото тази техника, телефон било и всичко останало, не им дава възможност за тази комуникация, която е очи в очи, и не им дава възможност да видят вече онова, което ги радва. Мен може да ме зарадва едно цвете. Повече от всичко. Аз ще ти кажа, че ние някакси сме свикнали още и от малки, който е имал село, е бил на село и там сме тичали сред природата, по реки, по
всякакви красиви места, да. Докато те сега втренчени в тези телефони живеят в един виртуален свят и другия да. Свят, който е по-красивия, на тях им се струва сив и безинтересен. Това да, аз си снимам някое цвете, понеже банки живея, не в замък, в къщичка и дворче, да. Но там има толкова много цветя. И ягодова мента. Ягодова мента, която тук ще е много подходяща. Да. Има много цветя и съм засадила и продължавам да засаждам, обаче наблюдавам някое цвете, искам да си го снимам и да си го носа на телефона на, на кавера. Да. То не е същото, то просто не е същото. Е, не е, защото... И другото, което е най-чудноватото на този свят, най-чудноватото, което ние не обръщаме внимание, тази промяна и тази смяна е ежесекундна. Нали, пролетта, на другия ден нещо цъфнало, нещо се разтворило, нещо тръгнало, на другия прецъфтяло. Такава рапедна, такава скорошна промяна на всичко в природата, невероятно. Да, природата е движение. Там пауза няма. Не. 029880565. Очакваме нашите зрители. Всъщност ние започнахме с едни красиви разговори с теб за детството, за цветя. А пък темата, която сме подбрали, т.е. аз, която реших след като се чухме по телефона, да се оговорим, е хаос в културата, хаос в живота. Стигнахме до извода от краткия ни разговор с теб, като се чухме преди няколко дни, че навсякъде цари страшна неразбория в тая наша България. Няма правила или поне всеки ги нарушава и се надява да не го пипнат. И от цялата тази работа страдаме самите ние, защото всъщност какво се получава? Никога не знаеш кой къде ще ти извърти номер, къде ще отидеш и няма да ти свършат работа, защото някой е решил, че няма правила и защо трябва да си изпълнява ангажиментите и така нататък. И така си живеем някакси. И това, до кога? Мисля, че трябва първо да уточня на зрителите, ако те изобщо се обаждат и имат такива обаждания, и изобщо тези, които гледат, че аз имам точка на сравнение поради една много проста причина, която, за съжаление, напоследък не виждам да се случва. И тя е в сравнителният... сега намирам, че в България вече се обърнаха срещу страната, в която аз съм живяла. Преди бяха за нея, но това няма никакво значение. Аз просто имам сравнение с Америка, където съм живяла близо 30 години. Да. И точно това, което ти каза, че е хаос, там е изключителен ред. Тоест, ако хвърлиш буклу, те глобяват $500. През колата го хвърлиш, някой ще те види, ще се обади и ще те глобят наново $500. Ти вече няма да го хвърлиш този буклук. Нали? Това е реда, в който вече хората са свикнали. Това не значи, че не им се иска да го хвърлят, напротив. Живейки... Отвътре им идва. Аз поне чих. Разбира се, всеки човек е така. Не мисля, че те са така се превъзпитали в живота си, че никога не иска да го изхвърля. Напротив, има ред, в който да не пречиш на другия. Нали? А това хвърлене... Това е смисъл, да. Хвърлението на буклука е пречене на другия. Точно така. И преди да ти кажа пример, нали, с този хаос, само преди 3-4 дни, аз купих пресно млеко от магазин, който не мога да спомена. Обаче то се пресече. И аз по маниер на американците, въпреки че не е, млекото съвсем не е ефтино в България, то е над 3 лева вече, да 1 литър. Да. Но както и да е 3 лева, за... имам, не е да нямам. И отидах да го върна. И викнаха управителя първо. Сега, там къде, откъдето идвам, ако върна това млеко, да. Веднага на каста ще кажат, извинявайте много, вземете си друго или може да ми върнем парите, или може да ви компенсираме с нещо друго, прощавайте за това, което направим. Те са авторизирани да извършват подобно действие. Да. Сега, аз започвам да чаквам, да очаквам заместник управителя да дойде. Идва заместник управителката и казва млекото. О, отгоре пише дата, 8 август или 9 август. Аз казвам, да, той е в... този срока си е, но е, то се пресича. Вие какво го направихте? Аз казвам, изтоплих си го, защото студено не пия, с кафето да си го слава. О, бе, то не се топли, то не се вари. И аз трябва да отида да погледна другата партида, да пина от една бутилка, да видя цялата партида как е тогава. Вижте, и аз казвам, вижте, просто го вземете. Но това няма да свърши тук. Аз ще кажа навсякъде за вашето млеко. Защото е невъзможно. Ето това е ред.
Нали? Да, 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 да. Това е потребител. Човек, който отива и плаща с много пари, 3 лева за едно млеко, да. И на него му е необходима този закон, който да го защитава. Но, за съжаление, българина, наблюдавам, той няма първо да отиде да го смени млекото и второ, ако дойде управител, ще каже: о, извинявайте, че въобще ви създавам такива глоболи, повече никога няма да ви създавам, извинявайте, довиждане от срам. Да. Тоест има някакъв пост комунистически страх от човека на власт, с власт. Независимо от касиер, управител, продавач, нали, но има власт, в него държи това, което ти го искаш. Ми не съм се замислил дали от тогава още от комунизма. Да, да. Оттам ли го носим това? Идва такъв посткомунистически... Ми да, защото нямаше много неща. И нали някой може ти го даде, ако го има. Той си го мисли човека. Да. И това е логично. Нали, ако го няма система, която никога не е била в комунизма, не съществува там, значи тук има някакви или пост... турско-робско или пост, ако мисли, нещо пост. Да, и в някакъв преход. 02-988-05-65. Много искаме да ни се обадите, за да си говорим честно и откровенно за всичко, което ви вълнува. Виждате, че темата е широка днес, защото си говорим за това, че няма много ред в нашата страна. Хаос в културата, хаос и в живота. За културата ще започнем след малко темата, защото отворим ли, сигурно няма свършване и времето няма да ни стигне по никакъв начин. Но не мога да разбера защо хората не искат да живеят в ред и това си е. Трябва ли да бъде принудително? Смяташ ли, че държавата трябва да ги притиска от всякъде? Да, трябва. Няма ли да стане пак да кажете ми то при комунизма беше така и сега е така, то каква е разликата? Не. Нека принудително да си... в смисъл принудително е... Тоест да ги натиска да си изпълняват задълженията като граждани. Някакъв... Не говорим за притеснение някакво такова. И когато има примерно 10 точки, които трябва да спазваме, нали, като Божия закон, първи, втори, трети, девете, 10. И там ги пише първа точка, втора точка. И който не ги... По Божия закон е, ако не го спазвам, ударите върху главата ми, аз само усещам. Да. Ако имам съвест. Да. Нали, ако имам съвест. По човешкия закон е, ударите са в джоба, най-така естествено е джоба, защото е най-болезнено. Явно да. Да. Особено за българите. Това е по човешкия. За всички хора. И за всеки един. И в... Някой беше писал, не помня къде бяха писали, че паркирал колата и била оставил на паркинг и била жена, била глобена 6 милиона. 6 милиона. Получил бележка 6 милиона. Аз също така много се изненадах, но вероятно има такава държава, която да прави това нещо, ако ми е дошло до гуша от паркираните коли. Или пък парите им са с много малка стоеност, защото 6 милиона са си 6 милиона, звучам доста стряскащо. Но нашата държава общата е доста бедна, това е голям проблем, защото хората наистина са, не казвам са, защото аз мисля, че сме. И ние вървим към една, по всяка вероятност такава от тези държави, в които има много богати и много бедни. И много бедни, да. Няма то средна. Малко много богати и огромна маса бедни хора. Да, защото няма такива средна класа, която да има силна позиция. Не мисля. Така както е. В културата има едни, които имат много пари, нали, и които само тях снимат, примерно, и само тях те играят. Има други, които нямат пари, и нищо не правят и се чудат как да отидат до тях, така да пробият и да влезат в тая каста, бих казал. Ох, това ми е познато, защото аз с музика се занимавам и там проблемите са сходни, но ще си говорим след малко за култура. 02-988-0565, ако искате да ни звъннете. Правим кратко прекъсване, защото имаме да пиеме коктейли с моята гостенка. Виждате един видеоклип, български фулклорно обработен, освен това анимационен, и след това продължаваме, надяваме се да ни звъните. До след малко.
Весело ни е тук след 5 с моята гостенка Ирен Кривошиева. Ако искате да я попитате нещо, имаме телефон за връзка. 029880565. Звънете и не ни жалете, както обичам да казвам. И не знам защо сте толкова притеснени днес. Обикновено доста се обаждат нашите зрители. Ама явно са ваканционно настроени и знае ли човек кой къде е. Да. Ох, трябва да си поговорим и за култура. Не може само за неразбориите по улицата и в човешките взаимоотношения. Все пак човек, който се занимава с култура си, и е хубаво да чуем твоето мнение, как се чувстваш в тази държава. Знаеш, аз получавам вдъхновение от живота. Да. И естествено е, нали, имам две книги, които съм издала. Едната книга е по-биографична, втората не е толкова биографична. Тя е заедно с мъжа ми заключена в другия. Това е втората книга. Първата е «Моят грях». И двете книги са вдъхновение от работата ми, от хората, с които се срещам. От... Сега обаче гледам, че аз по това меря всъщност. Някакси вдъхновението ми секва от ежедневието, в което живея. Не знам защо. Някакси затихнало е. И вчера, онзи ден, даже реших да преведа аз втората си книга, защото първата е преведена. Да. И да я пратя в Америка. Mm-hmm. Евентуално тя става за кин. Това ми беше дошла. Иначе непрекъсто бъкам с различни идеи. Много ми се снима. Ето, това е един от най-хубавите ми прекрасни филми «Хотел Централ», който аз обичам. И много прилича на мен героинята. Вероятно, затова и така си я обичам. Но сега напоследък свърших «Лъжите в нас», този сериал, 52 серии. И за пръв път снимам толкова много активно сериал. Много неща съм чувала от колеги. Миналата година снимах «Белези». Да. Пак беше 40 и колко серии, но беше по-малка ролята. Тази е много голяма и ми прави впечатление, че е възможно наистина човек, ако има такава творческа сила, да направи нещо, което е различно. Защото «Лъжите в нас» беше различно като начин на снимане, като повече кино, повече те кара да мислиш, да свързваш нещата. Не са така плеснати на масата, както 99% от продукциите. Защото човек вече е забравил да мисли заради телефоните и другите неща и иска да се смее. Преди всичко да се забавлява, да. Да, да се смее и да се забавлява, да се смее и да не мисли. И даже много от мои близки, с които говоря, те също казват: а, не мога, достатъчно за моите неприятели с главоболията, не мога да гледам това тъжно, и сега си кой какво, им трябва да мисля, не мога. А ние сме единствените всъщност на планетата, които са надарени да мислят. Да. Нали? И някак си доброволно се отказваме от този дар. Да разсъждаваме. Толкова ми е странно, нали? Ние сме пак животни, създадени, но единствената разлика от останалите е да мислим. Да. А ние не искаме, защото ни е трудно, тежко и затова е тази продукция, затова са тези постановки, които Штрък. Ще вървят и долу. Малко мърсотика, малко гносотика, малко секс, малко голотика, малко такова. И отиваш къщи, пиш на ракия и забравяш за жената и за секса и за всичко. Забравяш, защото вече си го минал в 2 часа. Не. И защото това е... Не, театъра и киното, и изкуството, и винаги казвам, театъра е на 20 см сцената по-височко от публиката. И ние трябва, артистите, въпреки че сме по-ниско някои от нас, от самата публика, но трябва да се умеем да ги дигнем на 20 см надолу, не да ги смъкнем в мазето, както напоследък се случва. Ние ги смъкваме в мазето с ужасна простотия. Има много
ценни неща все още и правят хората театър, опитват се да правят и дори да няма публика много, дори да пак се опитват. Надявам се, че ще отшуми тази вълна за лекото поведение на... И Михайде, от колко години чакаме да отшуми чалгата и леката вълна в киното и театъра? Да, не знам. Може би трябва няколко поколения или да се сменат. И аз не знам какво става. Това ми звучи тъжно. Аз няма да го доживея, пък ми се иска поне на 90-тия си рожден ден да живея в България, където да има сериозно кино, хубав театър и много малко чалга. Притисната някъде. Но ето нашия филм Лъжите в нас беше... и надявам се да има и втори сезон, ако имат финансова възможност, той беше за мислене, той беше за вникване в... За нещата от живота, нали? Да, ето те казват, а, ти така изглеждаше там. Аз играя по-голямо от самата себе си. И се старая да играя по-голямо от самата себе си. Но тук не желаят да гледат хората в друга възраст. Те искат да са млади, да са красиви, да са начертави, да имат усни, да нямат бръчки. Е, не може. Еми, не може, защото живота е разнообразен. Има всякакви хора. Има всякакви хора. Деца, има ученици. Аз мога да играя утре 20 годишна, обаче мога да играя и 80 годишна. Нали, то е, това съм актриса. Да. И така е цялата така, целият... поглед на публиката, за съжаление, е към това. Цветно, красиво, смешно и това е. 90% всичко отива на заден план. Всичко отива, много трудно се прави, много трудно се продава. Ако искаш да го продадеш, но то се прави за публиката, за да се продаде, защото ние също трябва да се храним. Нали? И е трудно. А знаеш ли, че нищо добро не ни чака? Аз който съм вечен оптимист, не. Сетих се, като ми говориш, се сетих за най-младите и за техните забавлени. Има едно приложение TikTok, което е страшно модерно, особено сред по-малките деца. Там е 20 секунди на формата и там всичко се кълчи и се хили. Нали? Всичко е направено, някаква простотия да направи, за да се смея. Аз там имам въобще TikTok. Няма... Имаш ли? Аз и аз имам TikTok. Направих. Да, защото в курса... Какво им снимаш за 20 секунди? Аз винаги съм се чудил какво мога да им направя за 20 секунди, което да е интересно. Ами сега ще ти кажа, много е интересно. Това е част от американското мислене, всъщност. Mm-hmm. И хората, които се обръщат срещу подобно нещо, имат основание, защото американският живот е забързан. Да. Но там може да намериш и забавеното. Ако искаш да го намериш, можеш да го намериш. Но забързаността е точно този TikTok. Примерно, ние имахме едно така наречено обучение с кастинг директор. Кастинг директор, който казва 20 секунди и този, който избира актьора, минава на следващия. Нали? Но повече от 20 секунди няма време, защото има примерно 100 видеа да гледа. Да. И в този TikTok е точно това. Ако ти прави впечатление, ако се загледаш и ако ти направи впечатление, ще търсиш неговите постове нататъка. Да. Нали? Да, да. Ще се заинтересуваш от този човек и това само гаделичка интереса. И така този същият кастинг директор беше казал всеки да направи много сложно видео, много сложен отказ, много сложен, драматичен беше мое, изключително сложен. С много наситена емоция. Минава от едно в друго и човек трябва да има и паузите за това нещо. Това в началото трябва да влезе човек, за да ви да реши дали... Ето това е TikTok. Да. Всъщност. И ние имахме в курса TikTok, като обменяхме, нали, някакви снимки и така, те върват толкова бързо. Всяко нещо е много бързо, но човек има избор. Аз също имам пристрастеност. Нали, всеки човек има някаква пристрастеност. Аз се пристрастявам към Фейсбук понякога и желанието за комуникация с хората. Mm-hmm. Сега, ако някой ми се обади по телефона, аз ще имам много голямо желание да имам ответен някакъв... 02-988-0565. Припомняме им номера, защото те не са длъжни да го знаят на изуст. Да, не мога да гледам. Нека да звъннат. И казвам, гледам там в този Фейсбук. Информация. Той отишъл там, той се върнал там. Лятото е море, зимата сняг.
Какво беше сега? Зимата сняг, лятото море, пролета, цъфнали дървчета. Всички се снимат за цъфналите дървчета. И това вече ми става като навик да отивам там и да ровя. И аз се запитах, чакай, какъв е това, какво правя, защо аз се унищожавам, защото то минава много бързо. И мозъка ми свиква и не мога да се концентрира върху някаква дълга статия или книга. Да. Не може човек. Аз просто правя експеримент със себе си. И наистина аз отказвам да чета дълги постове. Така ли? Аз съм така. Отказвам да чета информации, и било политически, било културни. Отказвам да чета, да започна книга и да я довърша. Някакси... И това е отражение на Фейсбук. Най-вероятно. И на всичките другите. И на всички TikTok, други. Instagram, да, и затова аз решавам и казвам, не, аз от 4 дни съм решила, повече няма да занимавам с това нещо. Няма да го трия, няма да го махам, защото това ми помага да се спаси от него. Но човек, пак се връщам, две неща има човек различни. Собствена воля и мисъл. И не трябва да се отказваме от тях. Собствена воля. Волята е тази, която употреби. Ако решиш, че ти вреди, трябва да помислиш, вреди ли ти, с волята е дадена ти е да се откажеш. Да. Нали? Аз няма да взема телефона и да го фърля в кошчето с буклук и да плача, а просто трябва да знам, че няма да отида днес, както бях прочела от Дженнифер Анистън, или не знам коя актриса американска, каза, първото от събуждането един час не отивам на телефона. Ами да, тя си е направила своя собствена воля е това. Така е, да. Не, аз се усмихнах, че един час не е, кой знае колко. Да, един час, обаче това е много важно. С какво започнеш деня, да. То в този час може да ти дойдат хиляди други неща, които да отложат това с цял ден. Нали? В този час. Да, тогава е добре, ако е такава стратегия. Да. То просто си е човешка нагласа, човешка воля, която ние не употребяваме. Ими скоростта се забързва на нашия живот. Аз понеже от време на време пускам и музика да весели хората и ми прави впечатление, че новата музика, новите песни вече са по 2 минути и половина. Да. Те са много кратки, защото явно тези нови хора, които... А кой ще слуша музика? Да, те на абитуренски балове, като съм бил, и някой дойде и си поръча някаква песен, пуска ми я, почва припева, идва друг и казва, пусни, еди какво си казва, вие си я поръчахте тази песен. Е, добре ли, чухме, стига толкова. Да, точно. Няма минута и половина, вече не бен без интерес. Театъра е също. Театъра също. Едно представление, ако откара 3 часа, 2 часа, както преди беше, 2 часа и половина, още няма да стъпат повече. И всяка 3 часа да ми седи това повече, никога няма да отива. Или другия вариант е да го играете за бързо. Да, не, всички са много бързо. Всичките са по 90, нашето с Неделки Йорданов, който играеме две жени без да се брои мъжа, това е по Неделко Йорданов. И той човека, естествено, спектакълът е 2 часа и 15 минути. Има песни и всичко, но 2 часа и 15 минути. Много дълго. Много дълго. И ние вече почнем да се чудим как да го съкращаваме, за да може хората да гледат и да седат. Да, еми, явно на целия хаос, за който говорим, е и забързано сима, която допълнително ни изнервя и стресира. Да, но може би ако кажем, ако говорим 2 часа и половина вицове, мръсни, от сцената, може и да се задържат примерно някакви такива за ракика, за такова, за накол, за тази, за кумшики. Битови историйки. Много да не се натоварват с тежки мисли и философски. 02-988-0565. Очакваме ви, звънете. Не знам защо сте толкова срамежливи днес. Ние хубаво си говорим, пиеме си коктейли и ни е приятно. Да се надявам, че това, че не ни звъните, не значи, че и на вас не ви е приятно. Т.е. означава, че ви е приятно толкова много, че забравихте да звъните по телефона, но вие си знаете, както решите. Ние ви даваме тази възможност. 02-98-0565. Киното или театъра? Кое ти е по-на сърце? Киното. Киното ми какво е... се случва в българското кино в момента? В тойта гледна точка, какво, докъде сме го докарали? Много хора снимат. Много сериали. Mm-hmm. Много сериали. Всяка телевизия снимат сериал отделно. И много, наистина много хора снимат. Много млади режисьори. И пак се получава същото нещо. Въртат едни и същи хора. И така, за съжаление, аз, когато се обадиха да ме поканят за Лъжите в нас,
вече два пъти за 9 години, когато са ме канали за сериал и да снимам сега, нали, съвсем скоро, те питат, а, ма ти тук ли си? А защото, нали, те знаят, че аз съм в Америка. Да. Предвид си, аз мога и да бъда тук, нали? Да. А, това означава, че абсолютно никакъв интерес за движението, нали, на актьора, абсолютно никакъв интерес. Примерно, там някой си сниман в Еди, кой с тях, а, ето, ще го взема от тук, нали, защото го забелязва, взима го, слага го тук. И едни и същи физиономии въртат, докато ги изтощат. Едно време също така беше, до известна степен, си спомням, защото аз съм снимала за пет, не, не са пет, те са три, примерно, години, 30 филма, нали? За 4 години 30 филма. Е, това се казва индустрия. Да. Аз, следователно, аз съм минала от филм на филм на филм на филм, т.е. наистина са ме хванали и са ме експлоатирали до край. Също се върши и тук. Нали, в момент, който нещо тръгне и е добро за тях, нали, аз се казвам за себе си, че съм добро, но за тях, и печели, и те го експлоатират. Нормално е това, естествено е. Но въпреки всичко, самия актьор вече трябва да има някаква подбор. Някакъв подбор, защото в цял свят така се случва. Нали, да, една Мерил Стрип, след като изиграла 50, 100 или 200 роли, тя вече минава в друга категория, обръща се в продуцент, защото за разлика от България, след 30 филма би трябвало да имаш финансовата възможност да станеш продуцент. Да. Докато в България след 30 филма нямаш тази финансова възможност да станеш продуцент. Да. Почва да режисира, почва да продуцира неща, които й харесват, неща, които знае от опит и избира къде да се появи и как да се появи след цялото тази практика. Да. Което е, пак опира до финанси, разбира се, нали? Но както е Робърт Де Ниро, както Мерил Стрип, както всички, абсолютно както Том Круз, абсолютно всички звезди имат своя production company. Нали? Да. И абсолютно всички звезди продуцират и Мел Гибсън, и те продуцират и те избират вече. След като са били избирани толкова и толкова време. Също и в музиката. В музиката, да. По същото нещо. И затова това ми е на мене тъжно, че всичко опира до финанси, киното се прави с много малко пари, много малко пари. В България. България. Да. Не се влагат пари в неща, които имат бъдеще и които би трябвало да се развиват. Много малко пари са за култура, както и за театър, така и киното. И това спъва работата. Нали, ти започваш да се пазариш, не искаш да вземеш този актьор, трябва да вземеш този, този е зает, защото снима в 20 други неща. Да. И става една какафония, която не се отделя много от останалата какафония. За която говорим, за която не се къде цели някакъв хаос. Но иначе много се снима, много се снимат също и чужди продукции идват тук, защото има ефтино им е техниката, която не имат, ефтини са им масовките, ефтино е актьорите, които взимат, да. Много ефтино им плащат, независимо дали са малки роли. Те не взимат за големи роли. Англоговорящи, нали, аз съм англоговоряща, не са ми предлагали, бидейки тук, голяма роля. А в Америка съм играла за HBO, но понеже съм се ориентирала финансово, нали, всеки човек трябва да се издържа там и тук. Нямах тази възможност да продължа активна дейност като актриса. Нали, само изиграх този то беше като серии в HBO. 13 часа. Часа, да. 13 Имам часа, да. Извадил съм си го като да. Информация. И работих с тях, знам какво правят. И те са много бързи, те са много технични, и те много-много не опират на размисъла, но ти дават възможност ти да израснеш до там, но можеш ти да избираш. Защото това е целият проблем, според мен, тук. Нали, когато вече актьорът има възможност да избира,
И когато е в опитната си... Аз, примерно, сега съм в своя опитен период. Да. Тоест, аз имам много опит. Имам опит. Да. Театъра не толкова, киното изключителен. Завършила съм Страсбург, нали, имам по своя желание, нали, дали той ме е научил на нещо, дали е различно от това, което знам, но ми трябва като развитие и от това, което съм снимал. Сега е вече време аз да избирам. Така е. А не мога. Няма как да избирам аз. Нали? Защото, слава Богу, на дядо ми, който е оставил неща наследствени на майка ми, и благодарение на тях аз имам свобода. Нали? Не е както преди клюкарските медии пишат, че сина на Стефан Данаилов профука парите. Кои пари профука като... Той е доктор, нали? Не може да си представят, че едно образование в Америка е 300 хиляди. И това 300 хиляди държавата ти ги дава. Долара, не български пари. Тя държавата ти ги дава. Долара, да. И ти ги дължиш след като завършиш. Обаче, като завършиш след 10 години, защото 10 години е практика и всичко, за първата заплата ти е 250 хиляди. Тоест, ти можеш да си ги изплатиш. Нали? Има начин, да, измислено. Има някакъв начин. Тоест, представата за тези финансови неща, нали, кой за пари, много голямо, огромно влияние има тук тази, понеже бедният човек вижда само пари, нали? Да, да, да. Пари. И абсолютно никакво разсъждение. Чакай, какво става, откъде, как така, нали? В 30 години си живял, си работил, изведнъж достигаш до парите на... Стефан, например. Това е почти невъзможно. Но никой не разсъждава в такъв смисъл, че не се разсъждава. И ми явно имаме още много какво да учим. Тоест, не става преминаването от единия обществен строй в другия за едно-две десетилетия. Явно ще ни трябва много време, за да превключиме и да мислиме, да сме бизнес-ориентирани. Има много хора, които дори с банките не могат да се оправят. Тоест, те не са наясно за различни услуги на банките. Как да се оправят с банките, като банките в България? Банките са абсурдни! Не, те, че са кожудери, Става просто, че и хората нямат култура, за да могат да се предпазват от капаните, които им залагат самите човека банки. Пенсията му превеждат. Да. Нали? На всеки му превеждат пенсията в банката. И му взима такса, че си взима пенсията. Какъв е този абсурд? Такси за всичко има, да. Какъв е този абсурд? Само да мигнеш и таксата ти взето. Трябва да внимаваш. На собствените ти пари. Да, за всичко. Да. За всичко се взима такси. Според мен това е пълен абсурд. Еми... Така че не могат да се научат горките хора. И освен това тези обществен строй, нали, аз не виждам как преминава. Няма как да се премине в някакъв друг обществен строй, защото мисля, че обществения строй зависи от народа, който има желание и начин за лична промяна. Да. Не обща обществена промяна, лична промяна. Тоест, ако аз разсъждавам и казвам, виж, от днес нататък аз няма да се съгласа с това, ще извърша следното действие. Заедно с самишленици, семейство, близки, приятели, лична промяна, тогава всичко ще се промени. Да, то това е всъщност. Това е разковничето. Да. Че всеки трябва да се промени, но не може сам да, себе си. Да. Оттам се променя да по начин, по който те в Швейцария правят едо така. И ние ще правим така. Не, ние сме България. Щом сме България, имаме свои национални интереси, имаме своя природа, свои ресурси. Всичко е това, което ние имаме тук да разполагаме. Да. Нали? Имаме и някакви традиции, някакви натрупвания културни, да, които са останали. Тоест, от нашите предци. Ние разполагаме с всичко това, което трябва да... Това го имаме ние и това е различно от Швейцария, от Германия, от Италия, от Америка. То е различно. Да. Нали, ако се обади
Америка ни каже, да, ама вие имате тук така, няма да го имате повече. И ние казва, добре, няма да го имаме тогава, няма да го имаме, добре. Какво да имаме? А ще имате това. А, добре, ще имаме това. Няма да стане това. Е, не, добре така. И аз не съм съгласен. Да сме в такава позиция на вечно съгласяващи се и съобразяващи се, да, с този и онзи. Научи се да казваш не. Колкото и да си малка държава, и на мен ми се падна вчера на кафето. Много е по-добре да казваш не, отколкото да казваш да. Значи да не ставаме Швейцария на Балканите, да си останем България на Балканите. И да сме горди от това. Но, нека Швейцария стане България. Да, нали, ще пък ние трябва да ги купираме. Тя само пари събира Швейцария и после вика, що ни е лошо. Ами те парите лошо на енергия носят. Да, много неусетно ни мина времето. Да. Вече сме в края на предаването. Трябва да се разделяме с зрителите. Да, имаме една-две минути, просто ако нещо се сещаш, което много си искала да споделиш. А те какво направиха тия зрители? Те са някакси прилегнали се да гледат пред телевизора на диванчето и някак си очите са им се затворили и се забравили да вземат телефон. Важно е да гледат. Няма важното да е да гледат и да се забавляват. Аз мисля, че достатъчно динамика предадохме на предаването, слава за на да бъде така достатъчно интересно и пъстро, за да не се заспива. Ами, до нови срещи, в смисъл, пак ще ни гостуваш. Да. И ще си довършим темите. Да. Имаме какво може да си говорим. Ако искаш да ти помагам даже. Може? Да. И това можем да обсъдим. Да викаме други хора и аз да се обаждам отвънка да ги да ги дразна. Ще го обсъдим. Страхотна добре идея. Добре, много ти благодаря за гостуването. Благодаря на всички, които ни гледаха. Не благодаря на тези, които ни се обадиха, но аз се шегувам. Знам, че вие сте го направили, защото ви е бил интересен разговор и следващия път ще звъните, за да си говорим. Този път не се получи, следващия ще се получи. Хубава вечер и до нови срещи. Обичаме ви. Лято, жега. Но има решение. Свежестта идва след фет. Сипвай студена напитка и сядай пред телевизора в понеделник от 17.15 до 18 часа, за да се освежи с новини и любопитни събеседници от света на шоу, бизнеса и културата. След 5. Глътка свежест в жегата.